декларацията да се гласува текст по текст или абзац по абзац, като се поставят на гласуване и предложенията за изменения и допълнения към нея. Вие замествате цялата декларация, която ние предлагаме, със свои текстове и отхвърляте части от декларацията, която предлага Обединената демократична опозиция. Като съзнаваме бедственото положение, в което днес се намира България, моля да гласувате този абзац. Изказване по текста. Имаме право на изказване. Имате. Господин председател, не сме стигнали до там. След като тук се разиграва очевидно един комунистически фарс от един комунистически парламент, аз като заместник-председател на този парламент отказвам да участвам в това заседание и го напускам. А вас няма да ви бият. Вас няма да ви бият. Да. Прекратете гласуването, обявете резултата. Защо лъжете? Къде е бутилката? Каква бутилка? Не му шупайте главата, бе, гадове! Защо ще лъжете, бе? Убийци! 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 Бодигардовете на Начев.
задържавахме господин Начев, почнаха да фърлят камъни. Не съм само аз пострадал. Много хора от охраната пострадаха, аз просто съм малко по-сериозно. Приятен е инцидента, но това, което от сега мога категорично да кажа, че причината за него е бившия министър на вътрешните работи Любомир Начев. И този човек веднъж, изобщо знам как има самочувство да седи в този парламент, а и сега, ако не си отиде, значи тази партия има кадри, които нямат и капка. Да не говоря повече. Не виждате, това са мои хора за всичките. И за левицата, и за обединената опозиция, така че някаква разлика не правим. Отговаряме за сигурността на депутатите, тези, които са тук на територията на парламента, за тях и когато излезат отвън, ги обезпечаваме и с наши хора. А мислите ли, че ще могат те да излязат тук? Обезпечен ли е изход някакъв? На този етап не може да се излезе. Всички законни средства, които са ни предоставени. Страхувате ли се от по-силни сблъсъци? Моля? Страхувате ли се от по-силни безредици? Вижте какво става. Има хора, които са употребили алкохол и са готови на всичко. Аз не ми казах, нямам никакво намерение да се бия с справедливо протестиращите. Още повече, когато те искат да търсят сблъсък. Правят организирани провокации, предварително замислене. Мисля, че депутатите са добре запазени, ако не напускат до известно време тази зала и ще бъдат по най-добрия начин изведени от сградата. Политическият съвет реши и ми изпрати да запозная господата, които са в кабинета на Сендов. Това са господин Племянов, господин Стоянов от бизнес блока, госпожа Ананиева и самия председател. И аз предадох нашите предложения, защото ние сметаме, че моментално, бих казал, цялото това недоволство ще стихне, ако се приеме, както каза господин Косов, ако се приеме тази декларация. По този въпрос беха абсолютно категорични, че не искат да се съгласят. Второто ни предложение беше, тъй като този кордон около Народното събрание е именно за депутатите от БСП, от левицата, че най-доброто, което може да стане, е под засилена полицейска охрана и с наша помощ, ние ще излеземе също, депутатите от БСП да напуснат Народното събрание. По този начин този протест ще спадне, така да се каже, и може би тогава ще отидем да направим митинг пред Александър Невски. И това не се прие. Както виждате, две, според мен, разумни предложения не се приеха, като второто решиха, че е унижение, а първото като една политическа, едва ли не, бих казал, пак загуба, която биха понесли. Призовахме по радиото още хора да дойдат да се присъединят към нашия протест, да бъдат солидарни с нас. Призовахме хората, които сега са на работа, да дойдат пред Народното събрание, да продължи нашия протест. Призоваваме ви обаче към ненасилие. Не хвърляйте камъни,
защото вътре могат да пострадат народни представители. Аз съм с вас, защото ви разбирам. На всички вас ви дойде до гуша. Всички вие искате да бъдете управлявани от хора, които мислят повече за България, повече за българските граждани, повече за всеки един от вас и по-малко за своите партийни, лични и групови интереси. Аз искам обаче народното недоволство, което абсолютно справедливо се изля днес по софийските улици, да не започне по един непонятен за широката българска и международна общественост начин. Аз имам една молба към вас. Имам една молба към вас. И тази молба е: нека да направим път всички народни представители, включително и тези от БСП, да напуснат сградата на парламента. Жената падна. Къде е Петър Стоянов? Чакай! Не трепане към камък, е. Махни ми този микрофон. Махни го! Камък, е. Господин Василев, това вече не може да бъде спряно. Това можем ние само да го спрем и ще се опитаме да го спрем. Това беше провокация от страна на полиция, охрана и всичко. Красимир Петров го видях, когато разпореди за тази провокация. Аз лично видях как Красимир Петров посочи насам, строи ги и ги изпрати.
Стоянов, за какво разговаряхте с господин Стоянов? Господин Стоянов, за какво разговаряхте с господин Добрев? Ще търсим този изход. Аз заявих пред хората, аз разбирам много добре за какво става въпрос и мисля, че единственият клапан, през който може да излезе това народно недоволство, е обявяване дата на предсрочни парламентарни избори. Казахте ли го на господин Добрев, който е кандидат за премиер? Да, заявих го на господин Добрев. Естествено, че господин Добрев не може веднага да ми каже нито да, нито не. Естествено е, че той ще ми каже, че това е въпрос и на неговата политическа сила. Но аз мисля, че колкото по-бързо политическата сила има ясно решение по този въпрос, толкова по-добре. Костов, ще допуснете ли кръвопролитие? Какво да можем да Може би можете да го спрете. Готови сме с всичко. Може ли да не ме интервюирате повече, защото няма да са ви полезни.
е състоянието в момента? Достатъчно ли са ви хората тук? Хората са ни достатъчно и виждате, че продължаваме да сме толерантни, търпими и да изчакваме безчинствата на всички. Ето виждате резултата какъв е. Колите, счупените прозорци. В коя цивилизована страна спрямо парламента ще се предприемат такива действия? Ако бяхме използвали сили, това нямаше да... Сила, така както е по закон, нямаше да се допусне това нещо. Допускате ли, че скоро може да има наистина сила да приложите с демонстрантите? Всичко зависи от това каква реакция ще предприемат те спрямо сградата и от това, което ще се реши вътре. Виждате, че всички искат избори, всички искат оставки. Ние сме полицаи, не сме политици. Кой предизвика вътрешни войски да пуснат сълзотворен газ? Вие бяхте изненадани, доколкото разбрах. Нямат присъствие при нас и не знам къде виждате вие вътрешни. Аз видях лично да влязоха и те пуснаха сълзотворния газ. Вие, полицайите, останаха изненадани. Видял вътрешни войски, нито нищо. Ето виждате, аз работя с момчетата, които са наши. Не знам да използвам сълзотворен газ. Аз бях тук и дори вашите колеги полицаи бяха изненадани от този факт. Те също плачеха заедно с мен. Така, каква е гаранцията, че ние сме пуснали сълзотворния газ? Не сте вие, не сте вие. Аз питам, каква е гаранцията? Не съм видял вътрешни войски. Къде видяхте вие вътрешни? Не съм видял нито вътрешни войски, нито нищо. А какво с колегите от полицията и виждате? Кой трябва да излезе и да успокои хората според вас? Тези, които предизвикаха това нещо. Кой предизвика това нещо? И организаторите на митинга, на шествието. Те да излезат да го обяснат. Защото говореха, че всичко ще бъде нормално, толерантно и видяхте толерантността в какво се изрази. Допускате ли вероятност полицаи също да са предизвикали с нещо демонстрантите? Нашите полицаи от колко време са подложени на тия действия на улицата. Да ги хулят, да ги обиждат, да ги псуват. Какви ли не обидни думи им наричаха. Те са онеправдани малко повече от тея, които са с дебелите бузи и вратове. Но все пак в центъра на София имаше сълзотворен газ. Убеден ли сте, че ние сме го пуснали? Това искам да ви попитам. Вие имате ли информация? Вие да сте... Нямам информация. Допускате ли възможността демонстранти да са го пуснали? Виждате, че хвърлят пиратки, хвърлят бомбички. Отде да знае, че и сълзотворен газ някой няма да е пуснал. Благодаря. Василка Апостолова? Няма. Велко Балканов? Въздържа се. Моля да не се снима отгоре. Моля да не се снима отгоре. Няма да умрете. Ние всички сме в това положение. Всички сме в това положение. Сашка Каракашева. Против. Сашо Стоянов. За. Светлана Дянкова. За. За предложението 81. Против 46. Въздържали се 58. Което означава, че предложението не се приема. С това дневният ред на третото извънредно заседание се изчерпи. Моля ръководителите на парламентарните групи и председателите на политическите партии в моя кабинет. Същата история. Ще има съгласие. Ясно бе. Печелиш ги ставаш министър-председател. Ще има съгласие върху валутен фонд. Ще има съгласие върху законите за власт. Значи ще има някакво базисно съгласие, върху което никой не е. Добре са в тази. Нали това ви предлагам? Вие решавате да вървите с свободата сами. Къде ще сте? Преди една година никой не може да ги изкара хората. Вие ги изкарахте. С вашите щуроти. Добре, не може да говорите сега. Хората разбират и казват, искаме отново комунисти. Това е бе, какво лошо има тази работа? Да минете една година в опозиция.
Вие докарахте нещата до там и искате пак да ги излъжете. Няма ги излъжете. Кой ги докарал? Добре, вие съгласни ли сте, че не бива, ако поне това сме съгласни, да допуснем под натиска в момента отвън да се взима решение в парламента, защото е прецедент с много дълъг дългосрочен период. Това е важното. Ако ние се договорим, че ние не можем да вземем решение под натиска навън, което е съвсем нормално и разбираемо от всеки, тогава има база за някаква формула на изход от положението, който да се съобщи. Това е твоята логика. Да. 200 лева картофи. Как да пазите спокойствие? 40 лева е единия картоф. 30 хляба един брой. Трябва да запази спокойствие. 30 хляба му е пенсията. Какво искаш ти? И сега ми се правиш на интереса. Какво забравиш да завлече? Айде сега говори ти. Сега хвърляте вината върху нас, ние сме ги довели. Глада ги изкара. И не ви е ясно ли? Много ви е ясно. Мисля, че в това отношение... Продължение на една година седи тук като олигофрени и това ви дойде точно на място. Не, който се е платила си е негова работа. Не, може да не говорите така въобще. Слуби, внимавайте!
Главите долу между краката, чантите отгоре. Якета, чанти отгоре, главите между краката. Главите между краката. Тук напълна ли се тази автобус? Сега ще погледнем. Кажете да вие назад. Тези гърмежи, никой не газва, хората наистина Главите ниско долу! Главите ниско долу! Само полицаи покрай Народното събрание. Пътя за задната врата да се освободи пътя! Чантите на главите! Изтеглих автобусите и хората от мястото, на Сточна гара съм, сега просто разпределям кой автобус на къде да тръгва. Ма така е, защото са 3 човека. Ама добре, нека да излезат 10 човека, ще ударат, колко ще ударат?